Коледа наближава и с нея настроението за топъл шоколад. Сега ще ви покажа една наистина вкусна и много добра рецепта за горещ шоколад, който да си направим в домашни условия. За да е наистина вкусен, шоколада трябва да бъде гъст. Сега ще ви покажа как да го направим. В касерола слагаме 200 мл прясно мляко, в друга купичка слагаме още 100 мл и към нея добавяме 2 супени лъжици царевично нишесте. Разбъркваме хубаво царевичното нишесте с млякото, за да не е на буци. Приготвяме си и какаото, 30 грама е достатъчно и започваме да правим горещия шоколад. Загряваме млякото, към него добавяме това с нишестето, разбъркваме хубаво, добавяме една супена лъжица захар и какаото. Бъркаме, докато започне да се сгъстява. Шоколада се сгъстява благодарение на царевичното нишесте, което сме сложили. Когато хубаво се разтвори какаото и вече леко се е сгъстило, добавяме и 2 супени лъжици течен шоколад, за да стане още по-наситен вкуса на нашия шоколад. Приготвяме го на средна температура, за да не загори и през цялото време бъркаме. И след няколко минути горещия шоколад е готов да му се насладим. Коледната чаша е задължителна за още повече коледно настроение. Гарнираме с бита сметана и маршмелоу за разкош. За още такива рецепти и идеи се абонирайте за нашия канал Delicious Vibes. И сега вече може да се насладите на истински топъл домашен шоколад.